Имам клип. Само чак. Защо? Чакайте. Ще го спра на пауза. Окей. Сега да ми се тих. Имам 2 свята. Да ги видим. Моите светове. Добре, молете да е този. Не мисля, че ще е този. Но да видим. Мисля, че не съм качва свят. Странно. Берете така сте. Зомбито да се превръща с дъници, ако се... не е това. Да, това е. Yes. И чакайте малко. Това е моята къща. Има и прасета. Вътре има. Махе савей. И половина. И половина. Госпожата каза и се половина. Абе, що бие прасетата, бе? Пострадал бе. Гадняра. Добре. Трябва да се видим градинката. Окей. Тук ми е леглото, чакайте. Мисля да се направя на друго място легло. Но за сега ще е тук. Ето. Тук. Сега пишете в коментарите какво друго да направя. Защото аз се превръщам. И аз съм така щита и постоянно се вземам на енчан и неща. Ето ще видите какво съм си взел. Така. Има басейн. Окей. Енчан. Имам диаманти. Безплат. Другия път няма съм читър. Ето. Така, меч. Така. Брана, лук. Те са ми. Добре. И сега само да ви кажа, че имам елен. Аз пък елен. Добре. Отивам. Настройки. Оцеляване. Хора. Така. Не. Завръщам се пак. То кога стана вечер, бе? Майко, аз лягам да спя. Чакай да ми направим да има зомбите. Да, нормално. Сложно. Моля ви. Чакай ще гледам през терас. Е тук. Ето е Ендермен. Пренеш бе, брат. Ендермен. О, не помня. На коня. О, Ендермена. Мамка му. Къде има Ендермен? Уп. Сдаем. Вижте колко стане. Кака? Не. Ей.
Аре бе, ела, мъж срещу мъж. Къде си бе? Маняк? Маняк, ти беше ли са? Убихте. Айде да вас. Тут къде е бе? Не ли ще биш? Айде. Добре. Къде ми седи пажената? Защото искам много пажи. Вап, 2 пажи. Какво? Чух Ендърмен. Къде си? О, не. Чувам го. Чувам го. Ето го! Ендърмен. Прасе, бе. Благодаря ти за местите. Как се качват тия прасета? Аре бе. Той път ми даде се. Скачаме. Аз съм много брони. Да, без каска съм. Добре, това го слагам. Жестън. Тук слагаме пилешкото. Не ли пилешкото? Окей. Излизаме пак. Чакай да ви онова прасе. Мисля да взема тия купчета и да направя стена. Мисля, че ще ми трябва 2 стъпа. Окей. Какво? Превидяме се нещо. Чакай, аз забравих за долния етаж. Омага. Вие забравихте. О, още едно. О, вярно бе. Вярно. Не ще ми нещо. Къде ще го направя? О, заведено. Оф, човек. Мързи ме. С ръка. Добре. Добре. Тук. Сложим това. Тук. Тук ще покопаем малко. Защото... Вода! Бе. Охо, спри. Не, няма да го разчира. Разех се. Тук капа вода. Първа. Ето, пак ще нещо. Не мога да направя по-голямо място. Еми, тук ще направя един. А тук така ще направим. Ще направим така в кавички. Ще направим. Чакай малко. То се седи. Така и така. Оф, то сме да. Не ми затруднение.
Ето, тук до леглото. Е така. Сега отиваме нагоре, защото щях да правя нещо. Имаме двата, 63. Окей, сега отиваме нагоре. Бар. И тук ли има? What? Странно. Защото не съм го затворил. Майко, колко съм тъп човек. Айди. Добре. Ви онова прасешко. Прасе. Е, тук ще направя една стена. Ще е доста голяма. Да не идват прасета. Както видях. Така. Толкова голяма. Чакай. Тук по-голямо. Не, просто това ще го. Чакам. Прасетата. Така. Ето стената. Защото да не идват прасета, както видяхте. Идох. Омага. Тук мога да сложа 2 честа. Чакай. От някъде може ли? Забравих, че съм. Скачай. Добре. Скачай. Човек, заклещен съм. Те сега трябва да се обиколя. Какво прави, прасе? Добре. Сега. Ако паднем. Пата! Разбирате ли? Не съм си взел лопата. Това е стената, човек. Заради това. Съжалявам сте. Не. Просто си ги връщам там. Имам идея. Нямам идея. Да. Какво? Погледни сега, това си пъкнал чашата, то се зарепиш отдолу и не си взял филията. Айде да си. Не, просто може да е паднал от месецера. Ема не си изяде. Хайде стига се сравнява с този Соня бе. На колко са му купили, на папката това са направили. Ема ти си отделен човек. Трябва да сравняваш единствено и само със себе си. Аз не се сравнявам с никой. Защото имаш нужните неща. Нямам нужните неща. Искам да карам БМВ. Нямам БМВ. Защото нямаш пари. Значи нямам нужните неща. Така ли е? Повечето неща да има. Защото съм стигнала сама. Не съм чакала някой да ми ги дава. Нищо, което съм получила, не давам.
Идвам, обаче забрах да дойда. Така да го обърна. О, не. Айде, отивай да гледаш дете. Единия мрънка, другия мрънка, човек не може нищо да свърши от това. То е едно и също, бе. Мънка. Просто ще се. Да. Не съм сърдит. Не. Моля те, не гърми, човек. Моля те. Моля те. Ти се приведа вкъщи, няма. На себе си снимам клип. О, ти си крипър, гаден. Чакай. Трябва да скача на берега. Вижда. Мисля хора, до тук да е клипа. Чао!